Протестиращите лекари продължават да настояват за реформи в здравеопазването, за подобряване условията им на труд и заплащане, както и да спре практиката да се занимават с несвойствени за тях дейности. Трябва ние да обясняваме на хората защо няма направление, защо няма медикаменти, защо това не достига, защо онова не достига, защо въпреки че си осигурен, пак отиваш и си плащаш. Това лекаря ли трябва да го обяснява? По думите на протестиращите лекари, плакатът, залепен върху тази палатка, е скъсан и закърпен, точно както здравеопазването в България. По време на протеста лекарите ще информират хората защо трябва да са здравно осигурени. Пациентите подкрепят исканията на сливенските медици. Тия ангажирани хора, които се грижат за живота на всички нас, една подигравка има с тях само. Според лекарите, промените в здравеопазването трябва да са генерални, а не на парче. Протестът на сливенските медици ще продължи, като лекарите ще дежурят на палатката в свободното си време, без да ощетяват по някакъв начин пациентите.